2023-та, като бяхме на Трибоя, тогава един пич, Найден, голямо да обича, много здрав пич, седи, ма гледа и ми вика: брат, ти си ненормален, вика, за кой път се състезаваш? Викам: за първи път на Трибой. Ама вика, на други дисциплини си играл. Викам: да бе, играл съм, смисъл, това не ми е първото състезание. Да, вика, защото забелязвам те, вика, тебе адреналина, вика, те дига, вика, тебе ти е яко. И има нещо такова. Има нещо, което е свързано с това, че сценичната треска и така нататък. Сценичната треска в един момент се побеждава. Обаче да я победиш, трябва да се излагаш пред хора много. Да. Казвам излагаш, не да се излагаш, нали, да се излагаш тип, да се пресмиват хората, ами просто да се поставяш в ситуации, пред което си пред хора. И сега аз съм бил на различни състезания по джудо, по карате, водил съм лекции пред професори, доценти, пред други специалисти. Това не са неща, които на мене ми са чужди. И като отида на състезание, въпреки всичко, пак го има чувъркането отвътре, тормоза, но този тормоз ти си го научил как да го превъзмогваш, защото знаеш какво си направил по време на самата си подготовка, знаеш какви са ти физическите възможности и има един много лесен въпрос, който можеш да си зададеш, ако се притесняваш толкова много. Какво ще се случи? Ще умра ли? Ще приключи света ли? Не. Дори да се изложа, дори да кажа някаква глупост, ми в крайна сметка случва се голяма работа. Никой не му пука. Да, може да ти се изсмее някой в момента. И какво? Ще умреш? Ще се прибереш на ръган в корема ли? Това е елементарно.